Каква е разликата между белият, сивият и черният хакер? Все пак всички сме чували думата хакер, но знаеш ли, че не всички са престъпници? Някои хакват, за да спасяват. Нека да започнем с белият хакер или така наречената бяла шапка. Това е киберпазителят. Работи винаги със знанието на фирми, за да тества сигурността им. Като примери мога да ти дам penetration тестери и етични хакери. Работата на един penetration тестер е да изготвя репорти, като води срещи заедно с клиентите и ходи на място вътре във фирмата или отдалечено, за да направи тестове на цялостната мрежа, архитектура или апликейшъни, които той има, и след това да му изготви репорт и да му покаже къде са му слабите страни. Тоест да ги пачнат и да ги оправят. Все пак неговата цел е да хаква и след това да оправя системите. Преминаваме към сивият хакер или сивата шапка. Понякога той е герой, друг път е нарушител. Може да открие уязвимост без разрешение, т.е. пролука, но не да я използва с злонамерена цел. Като мога да дам пример какво представлява сивия хакер в реалния свят. Представи си това. Сив хакер е открил уязвимост в сайта на определена болница. Той не е нает от болницата и няма намерение да тества системите, но вижда, че през тази уязвимост могат да изтекат лични данни на хиляди пациенти. Вместо да използва за зло, той прави скриншоти, документира и изпраща информацията към болницата. Но, има едно голямо но. Това по закона е нелегално и може да те съдят заради това нещо. Така че винаги бъдете етични. И накрая минаваме към черният хакер или черната шапка. Това вече е киберпрестъпникът. Краде пари, лични данни, създава вируси и ги интегрира в устройства, защото защо не? Той просто го може. При него няма етика. Всичко е за пари. И до забавление, разбира се, нека да допълня удоволствие. В тях най-вече има удоволствие да го правят. Ако искаш и ти да си одобрите, последвай CyberGuardians BG.